Каква е процедурата? Как се прави? Създаването Как се прави цялата процедура? Преди да се излее. Значи, преди да се излее, първо всичко се прави от глина. Пластиката. Да. След това се прави гипс с негативен кълъп и обратното. След това се прави гипсов кълъп и от него се отливат оригиналите от бронз и от всичко друго. Кое? С какво правиш финалните щрихи? След това се патинира бронза. Нали? Патинация, за да мога да направим автентичния вариант, както е бил, да кажем, или както ще устарее така истински. Това е снимка на Борис с децата, с някакво влизане, мисля, че в София. Това е някъде годините преди 44-та. Да, преди 43-та. Това е в 43-та. И така. Относно това, което ти казах, уж сме в Европа, ама се не до там. Ние сме в Европа, ама не сме наистина. Каква е разликата между Европа и нас? Между Европа? Да. Между Европа и нас... Какво ни дели от това да бъдем европейци, истински европейци? Може би силната дума е мандалитет. Силната дума е мандалитета. Нямаме мандалитета на европеец. Това липсва. Затова Барозо там и Ферхоген, тия, нали, лидерите на съвета, казват, вие имате един европеец. Сакско-бурготски. Нали така се изразяват тия. Значи, на нас, според мене ни липсва точно това. Мандалитета. Ние не можем и в спорт, и в футбол, особено, защото е актуален футбол в момента. Няма. Нашите футболисти, ето, не могат да направят една национална гарнитура хубава. Като единици играят на Запад добре, обаче тук не може да се получи. Менче Кърничева, Ванче Михайлов, тук ВМРО. Автентичното ВМРО, не това на Каракачанов. Каракачанов, това е малко фалшиво. Абсолютно фалшиво. Не фалшиво, много фалшиво. И така, ето ракия на Байтошо, тук му да видиш. Да, чановете. Пълен оригинал, пълен комплект. 21 бройки. Да, това е моя баща и майка. Така ли? Да. Ето тук Стамбулов, великият министър-председател на България за всички времена, великия, уникалния. И ако не е бил съсечен, нещата ще да са много по-различни в момента. Ако беше кмет на града, какво би променил? Ако аз съм кмет на града, да. Първото, което бих възстановил името Неврокоп. Изключително важно. Значи, поклон пред комитата Делчев, Гоце Делчев, поклон правя като историк, нали, който знам за какво става във времето и каква работа си е свършил и Гоце, и Яне, и всички, но нашия град, това е все едно да отнемеш чипа, да отнемеш на един компютър, да му вземеш паметта и какво имаш тогава, един кафес. Същото е с Неврокоп. В момента лошотиите, които се случват в нашия град, значи нещата, които не върват по някакъв начин, това е. Еди църволи са на изключителни километри. Най-важното, което ако съм някога кмет на Неврокоп, а дори и да не съм кмет, пак ще направя нещо, за да възстановим името. Да възстановим, не да сменяме. Сменяли са някои хора, които са такова. Защо си заминават младите? Младите се заминават. Младите се заминават от... Да, тръгват на Запад, поради това, че с евентуалната заплата, ако трябва да работи тук, той не може да се издържа. Един млад човек не може да се издържа. На Запад, въпреки че се чувства в не свои води, той оцелява нормално. Живее нормално, а тук оцелява. Тук просто оцелява. Оп! Тук сме. Тук оцеляват майите за това. Забелязвам, че от всяка политическа партия си имаш представители. От всяка, просто понеже е историческа такова тук. Понеже е историческа... Понеже музейна сбирка има.
Но иначе монархията е над всичко. Монархията е основното. Това съм монархист. За мен монархията е най-висша форма на демокрация. Не само за мен, до толкова колкото съм чел, мисля, че е най-високата форма. Ето, дял Тошова ракия. Така че... И затова има от всичките партии. Това е една история, която тук съм събрал. Нали? Но основно, ето един пак автентичен плакат на четвърт век. На четвърт век плакат. Това не може, така трудно се намира. Его негово величество. Симеон. Монката. И го изиграха. Него го изиграха. Написаха му една реч там, която трябва да прочете за 800 дена. Това беше един камуфлаж. И най-лесно казано, това, което аз си спомням в уния времена от 98-2005 по негово величество, когато беше Симеон II, него движение Обединени монархисти, нали, стария герб тук на България. Това, дето му бяха номер скроили, това е на болшевиките, които в момента са в България. Няма какво да се правим на маймуни. Ние трябва да един път завинаги нещата да ги кажем такива, каквито са се случили в историята. Болшевиките го употребиха. Най-точно казано, негово величество Симеон II. За съжаление, това е последният български монарх. Това е. Сега какво ще се случва от тук насетне? Това е. България, де-факто България е република, но де юре България е монархия. Сега ги старите такова. Цар Семен Велики, това са ВМРО лидерите. Това е моя внук, американец, който съм го маскирал в автентична българска носия. Някога да знае, когато стане президент на Америка, евентуално да ги скъдрих я тръгна. Не една годинка. Иначе е роден в Флорида. Ще си покажи кой ще е. Филип Радио. Ютията. Това е Мустафа Чаушев. Старите наши певци естрадни. Това може би най-интересната къща за сега. Да, не, в музейната, в музея, който го има, няма ги тия неща. Просто е невъзможно това да се види там. Стари мебели даже има тук. Просто трябва да го разгърнем малко. Он е Адлер, машината е от баща ми там. Да? Подем, това е вестника на царя, който в началото изглеждаше. Това е монархическия вестник. И е много вестници такива. И тук съм събирал, това може да го има в компютъра, но тук съм събирал излезки. Изключително ценна така сбирка съм събрал от писания във вестници, извадки и така нататък. И мои писания. Адлер, машина, изключително ценна и стара. Работи това там граната ли е? Граната, да. Граната. И така. Кой е това? Това е моята дъщеря. В така ретро снимка в Америка са снимали с зета. Тя там ли живее? Да, в Флорида живее. Какво я накара да замине? Помощ да накара да замине. Може би идеята на прогрес. Да направят това. То не може да се случи тук. И най-интересното, че се върнаха, след като бяха направили малко пари, върнаха се тук, опитаха се да инвестират и не се случи нищо. Запалиха ги. Една вечер, зависли, вече това не мога да се каже, запалиха ги и всичко отиде в небитието. Това е. Всичко отиде в небитието и се върнаха наново да печелят пари в Америка. Те всички имигранти български искат да се върнат и тук да си оставят идеите, мозъчните идеи да си ги оставят тук, това, което го има в главата, да го оставят тук
да се реализират в България, но не се получава. Пречки има. Какво ти е казала тя за отношението към нея? Отношението към? Към нея в чужбина, как е? Отношението към нея няма никакви проблеми. Там хората точно в Америка, как също. И аз съм бил там, кой какъв е, никой не го интересува. Кой какъв е. Можеш ли да работиш, да свършиш тази работа и да вървиш напред. Банките ти отпускат кредити. Изобщо нямам думи, всичко е направено перфектно. Това са мои скулптурки от времето. Тая мишка е много интересна, намериха на един таван. Как природата е направила. Гледай как е направила. Помни. С кожата и споното няма. Така я намерих. Оригинал. Пудени керамиди беше. Това не го вярвам. Това е с опашката за всичко. Как да не го запазиш това? Не, как да. Нещо... Това наистина не нямам думи. Това е просто... Природата е най-големият творец. Аз съм го казал винаги. Няма по-голям творец от нея. И така. И тук са рендета от моя баща, който е бил... това са много автентични рендета. Тия и горе има и те са сега с немски имена. Рендета, нали, такива. От това време затворническо легло тук има. Това затворниците къде са спали. В по-привилегированите така килии. Град Гоце Делчев. Много е интересно това. Град Гоце Делчев, но не трябва да е град Гоце Делчев. Трябва да бъде Неврокоп. Това е единствено, което е изключително важно за този град. Възстановяване на името, не сменене. Те са сменили някои там хора. Ние няма да сменяме. Просто ще възстановим и трябва да го възстановим, защото това е според мен откраднатия чип на един компютър. Абсолютно. Не може, няма как да се... Аз, понеже суеверието при мен е много голямо, няма как да се случат нещата. Виждаме, че всичко е свързано с нещо велико над нас. Дали е Бог, дали са извънземни, дали са природните явления, които в момента тормозят света. Какво е това? Кое? Това е хурка. Това е хурка на пръчката. Това е хурка за предене. Оттатък е това. Чакръка, нали? Чакръка и хурката за ръчно предене. С вретяното. Да.